Здравейте и добре дошли в канала Видим Баце. Аз съм Ася, а днешното видео е посветено на легендата, безпрецедентната звезда Майкъл Джексън. Ще ви разкажа истинската история на живота му. История, написана и разказана не от някой друг, а от самия него. Или по-точно от тялото му. В 14 часа и 26 минути на 25 юни 2009 година мегазвездата Майкъл Джексън е обявен за мъртъв. А аутопсията му разкрива без съмнение не само как е умрял, а и как е живял. Тялото на масата пред професор Ричард Чепърд няма значение дали е набеден или богат. Само чистата, впечатляващата наука патоанатомия разкрива истината посредством научни и медицински факти. Единствените следи от насилие по тялото са охлузванията и отворената рана на гърдите, показателни при продължителна реанимация. По лицето има явни белези от пластична хирургия. Носната преграда липсва изцяло. Като дете често търпи подигравки за камбестия си нос. Дори получава прякора в големия нос. Това го травмира за цял живот и при първа възможност се подлага на ринопластика. Това е хирургична пластична процедура, с която се коригира и реконструира формата на носа. След нея ляга на операционната маса за корекции отново и отново. По контура на очите, устните и веждите има татуиран постоянен грим. В доклада си Шепърд пише чернокож. Расата не може да се определи от цвета на кожата, а само въз основа на фактът, че тялото е на Майкъл Джексън. Аутопсията потвърждава, че е страдал от витилиго. Това е автоимунно заболяване, което засяга кожата. При него е като следствие на продължително лечение и инфекции след безброй козметични операции. От витилиго се получават участъци, в които меланоцитните клетки в кожата не произвеждат меланин, пигментът, който отцветява кожата, и оставят бели петна, изцяло без пигментация. Автоимунните заболявания в чести случаи са съвкупност от няколко. Такъв е и случаят на Майкъл. Освен от витилиго, страда и от лупус. Друго автоимунно заболяване, при което имунната система атакува собствения си организъм. Аутопсията показва вътрешни органи в добро състояние, освен тежко поразение от лупуса бял дроб. Друго последствие от лупуса и витилигото е, че излагането на слънце може тежко да порази кожата. Това обяснява и навика на Майкъл да ходи с чадър. Години наред хората си задават въпроса дали Майкъл избелва кожата си. Самият той твърди, че не я избелва, но това не е вярно. Повече от 2 години използва бенокуин, лекарство предписано му от личния му дерматолог Арнолд Клайн. Това вещество блокира образуването на меланин в незасегнатите от витилигото участъци на кожата. Аутопсията разкрива още една тайна, която Майкъл пази почти 25 години. Косата му е перука, залепена с лепило, а главата му е почти напълно плешива, защото през 1984 година, по време на снимки за реклама на Пепси, грешка на пиротехника подпалва косата му. Майкъл получава изгаряния 2 и 3 степен. Този инцидент поставя началото на навици, които ще доведат до гибелта му. Докато се възстановява, Майкъл развива зависимост към обезболяващите, които пък са трамплин към много други зависимости. В продължение на четвърт век Майкъл посещава личния си дерматолог няколко пъти в седмицата. Служители на клиниката по-късно разкриват, че посещенията нямат връзка с кожните му проблеми. Майкъл получава инжекции демерол, което е идентичен еквивалент на хероина. През последните 10 години от живота си Майкъл развива зависимост и към пропофол и него започва да взима докато е в болница. Майкъл го нарича, цитирам, млякото ми, защото го взема преди лягане и без него с нищо друго не може да заспи. Пропофола се използва за упойки. Дори малка грешка в дозировката му може да доведе до необратими и дори фатални последствия. За малко ще изляза от залата за аутопсия и ще ви върна мислено в реалния живот, за да разберете как някои обстоятелства са подтикнали Майкъл към действия, чиято развръзка ще е фатална за него. Заради безразсъдно пилеене на пари и многобройни съдебни дела срещу Майкъл, огромното му иначе състояние се е стопило и към юни 2009 година има дългове, възлизащи на 400 милиона и 30 текущи заведени дела срещу него. Майкъл вижда спасение в идеята за грандиозно турне и така започва организацията на This Is It. Билетите за първия концерт в Лондон от бъдещото турне поставят рекорд. Разпродадени са за рекордно кратко време.
Но има един съществен проблем. Майкъл не е в състояние да издържи физически 2 часа и половина концерт. Според близките му, Майкъл не може да издържи и 30 минути на сцена. Пропуска репетиции, а когато се появи, не може да контролира тялото си. Организаторите му поставят условие или да се стегне и да влезе във форма, или отлагат турнето. И изведнъж, сякаш с някакво чудо, като с магическа пръчка, Майкъл пее и танцува енергично като преди години. И в този момент ви връщам отново на масата за аутопсии, където не догадките, а научните факти ще продължат разказа. Токсикологичният анализ разкрива магията в кавички. В тялото му са открити мощни стимуланти на базата на кофеин, аспирин и ефидрин, наречени ЕСА. Кофеина и аспирина засилват действието на ефидрина, който е стимулант на централната нервна система и засилва сърдечния тонус. Анализа показва и липса на демерол. Идеята е била Майкъл да го спре, като го замести с стимуланти. Но това поражда друг сериозен проблем. Рязкото спиране на демерола води до абстиненция, която може да породи други сериозни здравословни проблеми. Треска, потене, болка в ставите, безсъние, затруднена функция на някои органи или пълния им отказ. На 24 юни е последната му репетиция. Натъпкан с стимуланти и в абстиненция, Майкъл няма избор. Концерта трябва задължително да се състои. Личният му лекар, Конрад Мъри, също потънал в дългове, не е запознат с зависимостта на Майкъл към демерола и рязкото му спиране. Цели 60 дни подред бие инжекции на Майкъл с анестетика пропофол. На 24 вечерта решава да замени пропофола с бензодиазепини и то по особена схема. Първо дава на Майкъл валиум. Половин час по-късно безсънието не се е повлияло. Безсъние, засилено отчасти от огромното количество стимуланти, използвани от Майкъл. Конрад му дава лоразепам. Но още половин час по-късно Майкъл е все още буден. Лекаря му дава бързо действащия мидазолам. 10 часа сутринта вече. Измъчен от безсънието си, Майкъл моли за млякото си пропофол. Лекарят първоначално отказва, но по настояване на Майкъл в 10:50 му поставя фаталната инжекция пропофол. 15 минути по-късно Майкъл е без съзнание. Няма дишане, но все още има слаб пулс. Конрад започва и интензивна реанимация. Търси флумазенил, който е антидот на бензодиазепините. Борбата на доктор Мъри да спаси живота на Майкъл вече е безсмислена, защото антидот на пропофола не съществува. И така, в безсъзнание на 25 юни 2009 година Майкъл е откаран в болница и обявен за мъртъв. Конрад Мъри получава за действията си, довели до смъртта на звездата, 4 годишна присъда. На 51 годишна възраст, по особено нелеп начин и по стечение на съвкупност от обстоятелства, Майкъл Джексън, кралят на попа, любимец на милиарди, си отива от този свят. А аз ви преразказах историята, разказана пред Ричард Шепард, лично от безжизненото тяло на звездата от масата за аутопсия. Ако ви е харесало видеото, оставете ми лайк и ще ми е приятно, ако споделите с мен долу в коментарите какво ще ви е интересно да разберете и видите. Ще отговоря на всеки един от вас. До скоро, приятели!